Здравей, познали ме? Аз съм Мартин, онзи, който откри златния ключ тук, в сърцето на Царевец. Знаеш ли, че тази крепост е била столица на Второто българско царство? Че тук са царували велики владетели като Иван Асен II и Калоян? Говори се, че по тези камъни още оттекват гласовете на царете, които са оставили не злато, а завети. Думи, които ни учат какво е чест, мъдрост и смелост. Ако си тук, значи и ти търсиш отговорите, както аз. Но ще ти кажа една тайна. Истинските съкровища не се виждат с очите. Те се намират в историите, които още не сме разказали. Затова, ето моето предизвикателство към теб. Представи си, че си цар или царица на България. Какъв завет би оставил ти на своя народ? Напиши го така, че един ден, когато някой го открие, да разбере какъв човек си бил. Можеш да използваш само 3 изречения, но те трябва да бъдат толкова силни, че да се помнят с векове. Готов ли си? Царевец те слуша.